И здравейте, потребители, ето тук канал Азапарти KMC. Днеска ще снимам на Майнкрафт. И днеска реших да убия дракона, който чак толкова да го искам. Уха! Ребе, вече те го дарих 100 пъти. Така. Реди. Скок. Опа. Чекай, идва. Ето го! Така. Ето го. А хора, знаете ли, че когато са доброжителни, когато го стреляте с лък, той почва да кой гори. А с 100, само ако ви пише най-чанният меч, направо с един удар и умира. Да ви кажа. Това е само с хак. Къде ми е меча? Той го уби. Вейте, донеси там. Има на ъгъла на плота. Ай, тук. Измой! О, целих го. Тени. Още малко. Пивам. Целих го. Да живее Бог! Да живее аз! Ихе! А могат и да го съживят, да ви кажа, ако не знаете как. И сега ще го кажа. Съм да взема левелите.
Я да видим нещо. И ще ви покажа как са. Пикачу, Пикачу. Иви, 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 Иви. Вимпория. Иви ми е най-любимия покемон на света. Колко слагаш ли ти? Слагаш колко те? Ако ще цапаш сам хляба, я не чест. Мамо! Добре. Мамма мия, мамма мия. Бате, сега би бъде такова нещо. Так му снимам хим. Това микрофонът не е толкова. Мок. Това е конче. Се обичам. Какво кажа? Хаштаг целувки. О, става бе. Като предишният ми кон Макс. Опа! Ще го сложа и така вътре. И сега идва Макс. Така косичка. Макс. Сено Макс Тъндърмен. Да, Шерманко. Ще се омъжа за теб. Наистина ли? Наистина. Сериозно? Съгласна си? Да. Милка. Да. Хайде, Макс, отивай нагоре. Много слушаш. Да се прибираме. Стегни. Браво. Изчакай, чичо. Стой. Не. Това е така. И да се връзвам. Да, той полетя! Аз полетя! И криете един номер. Ще щупя това. Да-да! Това е малко, той ама не ми се реже. Той е бос. Момчето ми най-дъвните движения, много се радвам, най-после трябва да се погрее. Готов, Макс. Да паднеш.
пакети тосове, че един човек играе 5 роли. Както виждате по-късно, вчера и днеска Ще ги бе той си нарисувах правите майка му. Макс. За какво се хващам? Ето тези крипъри съм ги направил. Така да взема. Това. Абе не. Тебе, бе. Не искам тебе. И тебе. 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 Ай. И баща му и брат му. И дебеля, и себе си. Айде. Айде. Тебе. Как сега че смахнете на английски? Да. Да. И сега. Кончето ми там ще стихве. Качу и Вимпория. Вимпория? Таска. Виж колко им е най-малко. Кой играе? Само дъртия дял вече не играе. Шуналния разбира. А таз как се казва? Таз как ще казва? Там мраза, бе. Не, моля да още и там. Ау! Там, моля. Макс идва. Макс! Ей! Той се съвърна, Макс! Макс 2! Макс 3/4! И ще ви покажа как изглеждат с новите, ето ги новите прозорци, най-модерните на света. И
Хора, ако знаете, просто натискам Shift и готово. Така слагам 100% пауър. Стъпка напред. И скок! Това беше яко! Яко, яко, яко! Ухо! Чакайте, да видим. Ще спидя камерата. Аз имам спърканчи. Вижте, вижте. Къде са тъмно? Опакава става. Аз имам супер котчи. Го наричам Макс. Я ще махна. Ти не го знаех. Бягай, Макс, бягай. Просто скок. Бързо. Даже сега се скончи с Макс станахме. Бързи! Бързо, Макс. И ще му ключенцата. О, не, за малко. Макс, ти идваш тука. Ча, Макс? Пикачу? Евин поряд! Вчера си ги напа... Вчера си ги... Вчера се родиха! И ви... Не стой там. Дай ми мястото малко. Не.
И да видим дали трипокче. Да видим с спи. Да видим с спи. Да. Да видим с джампост. Да, и с джампост. Опа, На туалета дете ги общо. Обаче... О! Едно опасно. Кой го натискаш? Къде се кръста там? И едно го... Той. Вау! Съм те видя. Ускорчу! Ето ги кара парите. Този е моя. Този е на един друг. Този е също друг. Как се още ли записваш? Да! Ще ми каза името!